Една сълза светът пророни, сякаш старец болен и унил, изхъбил последните патрони, в себе си душа навътре свил. Ще умре ли? Той не знае. Ще живее ли? Молитва. И тогаз душата му сияе. Тя е светла, силна, сита. Прозорците на къщите са изпотени. Времето от болест заболяло. Кръвта мъчително тече през светски вени и проплаква битие осиротяло. Къде сте дни на свята радост? Молитвата пронизва тишината. Мъчна гибел, трудна старост. Вият като вълци под луната. Нощ е, мрачна, тиха, болна, осиротяла, тъжна и безмълвна. А някъде далеч крилата волна на изкуството богинята сълзи погълна. Зловещата картина беше безнадежна, а сега е по-различна и душата сита. Старостта и болестите чезнат, но това е още сън, реалност скрита. И пак горкият свят сълза пророни, сякаш старец болен и унил, изхъбил последните патрони, в себе си душа навътре свил.